И коса чуем. Днеска играем Град Сан Сан Андреас. Узиму! О, не ми хареса много това състезание. Много не ми харесва това състезание. Поне... поне аз съм в класацията. Смисъл, човек. Как може? Гледайте. Ей! Аз съм бил много добър състезател, бе. Предишния път се страхувах. А сега даже още се страхувам. Ако не миня мисията, ако съм на второ място, гадост. О, супер. Като се замисля, сме доста далеч. Ама аз съм бил много добър състезател, бе. Какво ще кажете? Аз съм най-добрият състезател на света. Имам само една счупена врата. Иначе, ако не броим това, мина много добре. Ай, заех колата на Карме. Моята кола се учи да пуши. Ама те още моста ли са, бе? Слабо. Даже единия падна. Супер! Чакай да крещя. Супер! 100% ще съм на първо място. Какво? Не. Мисля, че ще загубя. Или ще спечеля. 100% ще спечеля. Някъде към финалите са. Какво? Дъното и да е някъде към края. Стискайте палци. Финал е. За 3 минути и 8 секунди. Нов рекорд! Време. Сега трябва да се предполага, че е Узи. О, да! Краш с стил. Караш с стил. Узи, много ме кефи. По униформата и очилата доста добре се справяш при... Слушай, най-добре е да се... Ай. Мисията успешна. С Богом, моя любов. Oh yeah. Oh да, baby. Иначе не ме била много в състезанията. Чудя са това същия мап ли е, но не обърнат.
наобратно. Защото нали тук бях на първо място и сега съм на първо място. Наобратно съм на последно място. Ама аз съм бил много добър. Вече мога да съм сигурен, че това е картата, ама наобратно. Две минути и 59 секунди. По-добре от миналите 4 секунди. Пропускаме анимацията. И хората и мислят да е за епизода и чао!